Нищо. Вземете си. Вземете си и вие, заповядайте. Така, бихте ли ни казали какво е любовта за вас? Вземете двечките. Две ми се паднаха. Две, заповядайте. Преди години любовта ми то свърши вече. Ама какво Остарях е вече. за вас любовта? Няма... Какво е за вас любовта? Любовта няма граница. Сладко нещо. Правилно. Точно така. Много сладко. Живота, Да, истинската, трябва така да е, има права сте. любов винаги и разбирателство. Заповядайте, едно талонче за нашия магазин. Тук в гума на първия етаж се намира. Е нужно за истинската любов да се поддържа, за да сме все така влюбени. Искрените отношения. Така, искането отношение. Точно така. Искрената любов изисква искрени отношения. Благодаря ви много. Всичко хубаво. Любов пожелавам. Аз съм ти готова. Благодаря ви. Приятен ден, всичко хубаво.